Здравейте! В днешното видео ще ви демонстрираме как се извършва смесено плащане в софтуера Mistral версия 3. Ще разгледаме ситуация, при която клиентът иска да плати едновременно в брой и с карта. След като маркирате желаните продукти, натискате бутона за приключване на сметка, може да се нарича фискален бон или с някакво друго име, както е кръстен. Появява ви се прозорчето за приключване на сметка, като сумата по подразбиране стои в брой. След като уточните желаната стойност, която клиентът иска да плати с карта, да кажем 10 лева за примера, изписвате 10 лева в квадратчето на карта и натискате зеленото тикче срещу каса в брой, където е основната сума. Това е важно да се знае. След като го натиснете, както виждате, програмата автоматично разпредели 26 лева в брой, 10 лева с карта. След това, както и по принцип приключвате, натискате фискален бон Enter и излиза фискален бон със стойност 26 лева в брой и 10 лева с карта, обща сума 36 лева. Това е всичко, благодаря ви.